Здравейте, Вибокс YouTube, аз съм професор Жесток. И това е моята кандидатура за Алвакрафт или нещо такова. Гледах... тук трябва да изчистя. Гледах клипчето на Алакин и се зарибих и построих това. Това ми отне 2 седмици и половина. Всичко е на Survival. Това. И да започваме. Съжалявам ако ви лагва. Съжалявам смъцам. И ще отговоря през това време на изискванията. На 14 години съм навършени. Играя от кога? От 1.2.4. И тук ще сложа с малко. Нали, от 1.2.4 ще снимам с по-коня грифа и да започваме. Така, това е моето убежище. Знам, малко е празно, но нямам много идеи. Долу ми е Nether портала. Тук лава. Тук ми е печките и честовете, нещо като честрон. Тук водичка така. И тук са ми айтеми, всичко, дори съм си ги такова. Тук това е входа към Mob Grinder. Просто нямаш какво да правя и реших да се направя Mob Grind. Много е полезен, там се спалват, идва водата и тук съм ги съхранил. Тук има стрели. И така се кача нагоре. Алакин, знам, че вече не приемате почти нито... Почти не приемате, но просто гледах един ден клиповете, зарибиме и искам да играя. Отзад дворчето мислих, нищо не направих. Горе, това е втория етаж. Тук почти нищо се направя, аз нямам идеи. Долу ми е чест рума, там глупости, не знам какво да правя. Тук това ми е спалнята, много торчо има. Не мога да кажа, че е спалня, защото много светло. Друго, май няма. Това е. Знам, не кой знае какво. Тук някакви фонтанчета измислих. Не знам. Съжалявам, ако ти е лаго, също я смъцам. Колко е яко. Е така слънцето майна. Ще снимам поредици. Спокойно. Тук са ми така родичките. По-добре да го сложа тук. Да. И друго. Няма друго. Това от мен, професор Жесток, да го приемеш. Пиши ми на лично. Пиши ми дали съм прият или не съм прият, защото много... да, има и още един въпрос. Играл ли си в други привет сервери? Да, играл съм в Redline, Subcraft, Villagecraft. Играл съм на доста, даже някой не ги помня. Много ме изкефи в Villagecraft, как се бях развил. Много лесна мапа скоро. Това от мен. Сега ще си отсеча главата. Ето. И това от мен на Алакин. Ай, бъбъ.